На този видеоклип искаме да покажем какво качествено месо ядем в България. А сега ще се извърши третиране на свинско месо с плазмен генератор, който произвежда съответно плазмени компоненти. Закупеното месо от хипермаркетите се изсипва в купа, където ще сложи крайното устройство на плазмения генератор, допълва се с вода и се включва плазмения генератор. Започва процеса на детоксификация на продукта, за да се получи качествено месо. Сега ще видим дали това месо след 15-20 до 30 минутки има някакви токсини, остатъчни антибиотици и така нататък.